аз съм Йована. Днес ви разказвам прекрасната Цървенка баба. Айде да почнем. Един ден майката спеми погача и я даде на Цървенка баба. И вече Цървенка баба ходи на баба ти да й донесе вино, колачи и погачи и пута. Добре, но не скъснува от патът, от населението се появил некой вълк. Добре, Цървенка баба, но тая не я послуша майка си. Вече стигна до разкъсница и вече. Ка слуша майка ми, няма да скършвам ни лево, ни десно. Но тогаш, Цървенка баба стигна на една полянка пълна с разновидни цвекиня и много баби. Тогаш си помисли, ке направям цвекиня на баба. И се наведна и почна да ги бере. Тогаш се почувства дека някой се приближава. Вълкът я вида Цървенка баба изправя главата и си рече: ова би бил вкусен залък, рече вълкът. Ова би бил вкусен залък, рече вълкът. Що ми я вида кошничката, веднъж превърза и стигна до Цървенка баба и рече: девойче, как да родиш кай баба ми? Аз живея с 7 видови. За 7 милки. Тогаш и вече отиш право по пата. Но той я преважал и го покажал по другия път, а той по класикият веднъж стигнал до куќата на бабата. Полека, не? Полека. Веднъж стигнал до куќата на бабата. И топнал. И го направил гласо така: Цървенка баба. И аз съм баба, викнал вълкът. Го направил нежен како Цървенка баба. Бабата рекла мъжна и смуена. Рекла: вие си на вратата окутена. Вълкът викал и кога видя дека бабата се я лапнал бабата. После го рекол незините пижами, незината капа да спиме изправя главата, Йована. и на чарите. По-кратко време дошла Цървенка баба. Вълкът го направил како бабата. Влезе си на вратата от куќата. Кога викла Цървенка баба, я плачела бабата: бабо, защо ти са толкова големи очите, за да можем по-добре да те видам? Внуче моя, защо ти са толкова големи ушите, за да можем по-добре да те слушам? Внуче моя, а защо ти е голема устата, за да можем по-добре да те лапна? Ритна вълкът и я лапна и Цървенка баба. Полека, айде, много бързаш. И после по кратко време дошъл овчията. Слушал тилни хъчения, парешил, много се загрижил, отизнал дека е бабата болна. Влеко в селата и го видал вълкът како лежи
на кривето. Но от стомакът Вукът слушал някои гласови. Глас пала от стомакът и извика живи зави бабата и Царинка па. Бабичката и тикнала нещо. И понела да го пуни с камъни. После губава му го засила. Стомакът да Вукът нищо не усетил. Се скрила за гъмъшка. По некое време се разбудил Вукът. Почувствал дека му се пие вода. Отишъл до бунат, но тежките камъни го отвлечела надолу да влезе в бунат. Така Вукът потънал. Бабата и Цървенката и вовчията, бабата и Цървенката го гушна овчията, а потоа ще гушна двете и Цървенката и вети на майка си дека нема да скршнуват патот. Фала, толкова беше покана.